Слава на Бога. Отдайте слава на Бога и ме насърчете да започна посланието си. Знаете ли какво? След като излезнете от църквата, много ще ядосате тези, които не са дошли. Амин? Халелуя. Наближава най-светлия празник сред християнските нации и среди. И аз лично се радвам за празника Рождество Христово. Колко от вас се радват? Халелуя. Но онова, което ще се опитам през тези седмици, е да ви покажа какво в крайна сметка ни донесе нашия Господ Исус Христос чрез раждането си. Амин? Амин? Това ще бъде една поредица до датата на Рождество Христово. Ще се опитам чрез мъдрост от Бога, чрез благодат от Бога да дам яснота защо Христос се роди. И вярвам, че това ще утвърди и ще ни даде увереност и ще празнуваме Рождество Христово както подобава. Амин. Халелуя. Господи, благодаря Ти. Така, започвам. Съществуват над 300 пророчества в Библията, които предсказват раждането, служението, умирането, възкресението, възнесението и пришествието на нашия Господ Исус Христос. Съществуват над 300 пророчества, които посочват и говорят за това, че Исус ще дойде. Разбирате ли? Над 300 пророчества, които говорят и описват живота му, моменти от живота му, от това, което той щеше да претърпи. Но днес акцентът е раждането на Христос. И първо аз ще започна с това. Защо трябваше да дойде Исус чрез раждане? Не можеше ли да дойде на този свят без да се е родил? Нали се сещате, че Бог е всемогъщ и Той е можел да дойде и без да се роди? Нали така? Някой ме гледа странно днес. Нека да ви припомня, скъпи мои, че в Стария Завет имаше изяви и прояви на Божия Син. Знаете ли го това? Как се е явявал Исус на тези отделни личности, които ще споменем, като например, нека да вземем случката от живота, случки, т.е. от живота на Авраам. Като отворим на Битие 18, ще започнем да четем от първи стих. След това Господ се яви на Авраам при дъбовата на Мамври, когато той седеше при входа на шатъра си в горещината на деня. Как започва стиха, скъпи братя? След това Господ се яви на Авраам. Как се яви Господ на Авраам? Като какъв се яви на Авраам? Точно така. Като човек. Тогава, защо Исус трябваше да се роди? Въпросът ми е днес към всички вас. И ние като християни трябва да знаем защо Исус се е родил. Ако не знаете, то в тази проповед ще разберете. Амин? Бъдете в очакване. Окей? Ще продължиме и ще видим да сглобиме този пъзъл. Така. Нека да ви дам още случки от живота на Авраам, в който като персона Исус Христос се явява. Като човек. Сега ще отворим. Вижте в Евреи 7 глава, от 1 до 4 стих ще четем. Това е разказ на автора на Евреи, който е взел тези, тази история от Стария Завет и я интерпретира по много умел начин в Новия Завет. Вижте какво се пише там. Защото този Мелкиседек, салимски цар, свещеник на Всевишния Бог, който срещна Авраам, когато се връщаше от поражението на царете и го благослови
на когото Аврам отдели десятък от цялата плячка, и той, който е пръв по значение на името си, цар на правда, а после Салимски цар, т.е. цар на мир. Без баща, без майка, без родословие, без да има начало на дни или край на живота. Но оприличен на Божия син остава завинаги свещеник. А помислете колко велик беше този човек, на когото патриарх Авраам даде десятък от най-добрата плячка. Амин. Значи ние виждаме, това е история и случка отново в Битие се разказва за това. Авраам излиза от пораженията на царете и среща Мелкиседек. Но кой е той Мелкиседек? Именно тук автора казва, че е без баща, без майка, без родословие. Откъде е дошъл? И го е посрещнал не случайно с хляб и вино. Нека да ви кажа, скъпи мои, това е Исус Христос. Много хора не могат да видят Исус Христос в Стария Завет. Ето ви го. И вижте, той е наречен цар на правда. Кой е царя на правдата? Може ли да чуе името му? Кой е царя на правдата? Така, а кой е Салимският цар? Т.е. цар на мир. Кой? Исус отново. Това е Исус Христос. Разбирате ли? Значи, къде го виждаме това? Виждаме го в Стария Завет. А как е бил изявен? Виждате ли го? Той е като човек там. Сващате ли го? Кога Исус тогава е станал човек? И какъв е смисъла? Или по-скоро каква е теологичната мисъл на това, че Исус е станал човек? И какво за Бога значи това? След като ние го виждаме тук изявен като човек. Искате ли още примери да видите Исус в Стария Завет? Разбира се, има много примери, но аз съм избрал само така малко кратки примери. Данаил 3 от 24 и 25 ще четеме. Тук става на въпрос, нека да ви дам малко предистория. Тук става на въпрос за приятелите на Данаил, които заради вярността си към Бог да не се поклонят на онзи образ, който издигнал Навуходоносор, не са искали да се поклонят на този образ, защото те се покланят само на живия Бог. И сега с риск за живота си обаче, те не са искали да го направят и какво следва? Следва пеща за тях. Но аз съм днес тук да ви кажа, че онези, които се покланят с дух и истина на Христос, ще бъдат избавени. Техният Бог ще стои вътре. Няма значение какъв е огъня. Няма значение какво е изпитанието. Щом Господ е с тебе, ти имаш силата да устоиш. Амин. Отдайте се само на Бога, ако вярвате. Това не ми беше в проповедта, но явно някой трябва да се насърчи. Амин. И вижте какво се казва там. Тогава цар Навуходоносор, ужасен, стана бързо и продума на съветниците си. Не хвърлихме ли сред огънят 3 вързани мъже? А те отговориха на царя: вярно е, царю. Той каза: ето виждам 4 развързани мъже, които ходят сред огъня, без да ги засегнат пламъците, и по изгледа на 4-тия прилича на сина на боговете. Отдайте слава на Бог. Аз съм днес тук да ти кажа, че ако ти се покланяш с дух и истина и твоето поклонение не спира, независимо в каква ситуация да си, човешкият син ще е до теб. И пламъците на огъня няма да те навредят. Още ще миришиш на парфюма, с който се пръска. Амин. Понеже те излязоха и казаха, че дори дим нямаха върху дрехите им. Амин. И какво каза царя? Виждам, че той 4-тия е като сина на боговете. Вижте, невярващите хора гледат личността и разпознават кой е Исус. Знаете ли защо? В ДНК-то вътре на човек е вложено това. Само, че онези, които чрез тяхното заучено учение
законничество. Имам предвид фарисеи и други религии, да не ги обидя. Те са заключили сърцата си и знаете ли какво знам? Аз знам, че те знаят, че това е истина, което ние говорим. Но понеже са горделиви, а пък дявол е горделив и техният баща е дявола, в смисъл на това, че те са горделиви и няма как да признаят, че християнството е истинска религия, ако мога така да се изразя. Макар че християнството не е религия, то е живот, който ние трябва да живеем всеки ден. Амин? Защото ако е било литургия, тук да запалиме свещ и от тук да кажем амин. А ако е било така, ще да е толкова лесно. Але ми пенте тарас пък моми. Те осветила ме обародел. Ако е било така, ще да е много лесно. Обаче не е. Ние трябва да живеем живота си за Исус. Амин. Халелуя. Какво е това, скъпи мои? Какво се опитах да ви докажа? Опитах се да ви докажа, че Исус идваше в човешка форма. Той се явяваше в човешка форма. Тогава, защо Исус трябваше да се роди? Аз знам, че вижте, ако задам въпрос, аз задавам въпрос, а ако дам възможност на всеки един от вас да каже, вярвам, че всички вие ще кажете правилно нещо. Но, аз искам нещо конкретно. Говоря за черешката на тортата, не говоря за тортата. Черешката на тортата. Защо Исус дойде? Амин. Вярно е. Но пак не е черешката. Разбира се, ако тръгвам с такива примери в Стария Завет, ще видите появата на Исус почти навсякъде в Библията. Обаче трябва да имаш духовни очи да го видиш. Исус даже още в Битие, като отваряш. Още там е. Само, че там се казва и Бог каза и стана. И там думата за Бог е Елохим, което е в множествено число. Разбирате ли? Което само по себе си показваше, че Исус е там. Ама някой чака да пише в Стария Завет Исус. Нека да ви кажа, ако вие търсите в Стария Завет Исус, имам предвид Исус Христос, нашия Месия, няма да намерите. Защо? Защото той на по-късен етап приема името Исус. Тогава, когато вече е роден от Мария. Разбирате ли? А какво е името преди тогава на Исус? Аз съм. Аз съм този, който съм. Сващаш ли го? Аз съм този, който съм. Разбирате ли? И Бог се изявява с много имена. Стария Завет е пълен с Христос. Обаче хората не го виждат. Но днес сме тук да проповядваме и да покажем истината. Амин. Халелуя. Добре? Днеска много четем обаче. Халелуя. Започваме малко по малко, по-дълбоко и по-дълбоко. В тези едни седмици искам да знаете в крайна сметка какво направи Исус за нас и защо трябваше да се роди. Така, отваряме Лука от 1 глава, 30 и 35 стих. И ангелът каза, не бой се, Мария, защото си придобила Божието благоволение. И ето, ще заченеш в утробата си и ще родиш син, когото ще наречеш Исус. Той ще бъде велик и ще бъде наречен Син на Всевишния. И Господ Бог ще му даде престола на баща му Давид, ще царува над Яковия дом до века
и царството му няма да има край. А Мария каза на ангела: как ще стане това, тъй като мъж не познавам? И ангелът отговори: Святия Дух ще дойде върху теб и силата на Всевишния ще те осени. Затова и свят е, който ще се роди от тебе и ще се нарече Божий син. Амин. Има ли във вашия живот ситуации, неща, за които си казвате: как ще стане това? Искате ли ключ? Той се крие в 35 стих. Святия Дух ще дойде. Как ще стане това? Святия Дух ще дойде. Амин. Святия Дух се намесва в невъзможното и го прави възможно. Амин. Как ще вземеш този изпит? Говоря към младежите и онези, които ще ме гледат. Чрез Святия Дух. Как ще се оправи живота ти? Чрез Святия Дух. Как ще спре мъжът ти с ракията? Святия Дух трябва да слезе върху него. И тогава ще спре с ракията и ще търси виното на Христос, което не напива така, както това вино да те боли глава, а те прави вечно радостен за него. И ако пиеш от това вино, никога повече няма да искаш друго. Амин? Халелуя! Отдайте слава на Бога! Исус не се ражда по смисъла да съществува и да живее. Чувате ли ме? Исус не се ражда по смисъла да съществува и да живее. Тоест, неговото раждане тук на тази земя не е неговото начало. Той е началото. Той е преди началото. Той не се ражда по смисъла на това да живее за Бога. Той е самия живот. Той е второто лице от Троицата. И ето го сега причината, за която ви говоря. Но Той избра да се роди по смисъла да ни изкупи. Като започна от нулева позиция, от семе. Надявам се, че ме разбирате за това, за какво говоря. От семе. Само, че Той е нетленно семе. Кажи на човека от теб: Исус е нетленно семе. И знаете за какво семе ви говоря. За онова семе, чрез което всички ние, благодарение на това семе, сме тук. Разбирате ли? Тук също имаше семе, но семето е било нетленно. Виждате ли Господ до какво ниво е дошъл само в името на това да спаси човек? Удивително е, че Бог Син трябваше да стане семе. Но не семе на човек, а семето на Бог Отец, чрез силата на Святия Дух. Защото Святия Дух дойде върху Мария и я осени. Но вижте сега, защо споменах нулева позиция? Защото преди човекът да бъде човек е семето. Нали така? И сега Исус в името на това да изкупи човечеството и в името на това напълно да се оприличи на нас, искаше да мине през целия процес на човешкото развитие, на човешкото аз. Разбирате ли? Той мина през цялата процедура. От семе, след това в утробата на майка, след това трябваше да се развие в тези 9 месеца и да се роди. Сващате ли го, хора? Значи, това е най-голямото чудо. И що е това, пасторе? Ами Бог стана човек. И то не човек за този човек, който ви говори до сега, който го виждаме в Стария Завет. Но той пожела да се смири и да стане семе. Представяте ли си? А защо го направи? В името на това да ни изкупи всичките. Като започна от нулева позиция. И чрез силата на Святия Дух това нещо се случи.
Сега, какво разбрахме до тук? Че Исус не се ражда по смисъла на това Той да живее и да съществува на тази земя. Исус се ражда по смисъла на това да изкупи човечеството, като напълно се превърне като 100% човек. Ама 100%. 100 от 100. Разбирате ли? И тук ние говорим за неговата човешка природа. И в идните седмици ще говорим и за божествената му природа. Но, за да може да изкупи човечеството, трябваше да стане човек. Напълно е живял като нашия живот. Бог до толкова се смири, че трябваше да изпита глад. Божия син не изпитваше глад, но човешкия син със сигурност. Божия син нямаше нужда от това той да отива до тоалетна. Сващате ли го? Но човешкият син имаше нужда от това да използва тоалет. И хората, ние не може да видим какво направи нашия Бог за нас. Заради това да ни изкупи, Той пожела да стане човек. Разбирате ли? И аз вярвам, че Рождество Христово трябва да се празнува с голяма радост. И ако го вярвате, отдайте слава на Бога. За това, че Бог отново слезна след народа си. Амин. Така, Бобчо, може да отвориш в Евреи, 2 глава, ще прочетеме 14 и 18 стих. Тук е ключът към цялото нещо. И защо Исус се ражда? Така, започвам да чета. И тъй, понеже децата са същества от обща плът и кръв, то и той, подобно на тях, взел участие в същото, за да унищожи чрез смъртта си онзи, който има власт над смъртта, т.е. дявола, и като избави всички ония, които поради страх от смъртта през целия си живот са били подложени на робство. Защото наистина той не помогна на ангелите, но помогна на Аврамовото потомство. Затова трябваше да се оприличи във всичко на братята си, за да бъде милостив и верен първосвещеник в службата на Бога, за да извърши умилостивление за греховете на людите, понеже сам той пострада като изкушаван, може и на изкушаваните да помага. Отдайте слава на Бог. С други думи, Исус се ражда като 100% човек, за да може да вкуси смърт и да умре и чрез смъртта да унищожи дявола, който имаше власт на смъртта. И чрез смъртта на Христос да живеем ние, които вярваме в Него. Тоест, Исус се ражда с тази цел, за да умре. Искаш ли да живееш? Искаш ли да живееш? Трябва първо да умреш. Защото вярата в Бога, знаете ли какво е? Умиране и възкресение. Умирането на стария аз и възкръсаното на новото ти. Разбирате ли? Понеже Божия син нямаше как да умре, той трябваше да стане човек, за да умре, да отиде и в нашата смърт. Първо отиде в нашето семе, отиде в нашата възраст и след това отиде заедно с нас в умирането и възкръсва заедно с нас. Разбирате ли? Той е първия плод на починалите, се казва. Първия плод, и ще наблегне и на това, да ви обясня какво означава. По друг начин нямаше как да стане, защото дявола имаше власт над кое? Какво прочетох сега? Той имаше власт над смъртта. И смъртта беше
пратеникът на дявола или този дух партнираше с дявола и колкото повече хора умираха, толкова повече отиваха там при него. Но Исус идва и не случайно Библията казва, че Той побеждава смъртта и ада и взима ключовете на смъртта. Разбирате ли? Той унищожава този, който е имал власт, т.е. дявола. Значи Исус се ражда, за да умре. Това е било, как да кажа, това е било замисъла на Бог. Хайде ще го кажа така. Христос, когато умря, това беше атомна бомба в ада. Но тази бомба пък от друга страна спаси нас. Беше бомбата на светлината за онези, които приемат Христос. А пък беше едновременно бомба в ада. Защото нямаше как човек да се спаси. Разбирате ли? Сега ние минаваме през всички процеси и Христос също мина през всички етапи на живота. Живот, смърт, еди си какво, еди си що. Разбирате ли? И Исус трябваше да изпита всичко това в крайна сметка, което изпитва човека, за да бъде изкупен човек. Разбирате ли? Ще празнуваме ли Рождество, както подобава вече? Като хора, които са спасени. Като хора, които имената им са записани в книгата на живота. Като хора, които ще оседнат отдясно при Христос. Като хора, които имат вечна радост. Не поради притежанията, а поради това, че са спасени. И ще живеят вечно. И те няма да живеят вечно с някой Бог, като Зевс, а ще живеят с Бог в вечността, който Бог е любов. Наистина си заслужава. Какво ще кажеш, ако си живее с Бог, който е гленлив, който те гледа на цяла вечност? Не. Бог, който е в пълна хармония. Там ще си. Наистина си заслужава. И ако сравниш твоя живот земен, сравнение с вечността, не можем дори да кажем, че е прашинка. То е нищо. Така че, днес пастор Томо ви казва, мислете за горното. Мислете за горе. Поставете умът си в онези съществени неща. Знаете ли, когато сте тъжни, застанете и кажете: Господи, върни ми радостта от спасението ми. Амин. Радостта от спасението трябва да се върне в църквата. Трябва да сме удовлетворени от това, което направи Христос. Разбирате ли? Толкова много се смири да стане всичко това, да пожелае да бъде семе, да пожелае да вкуси смърт в името на това, че обича човека толкова много. И нека да ви кажа нещо. Исус, поради любовта си към нас, се промени и стана като нас. Нали така? Сега и ние по същия начин, чрез любовта си към Него, да станем и ние като Него. Отдайте слава на Бог. Халелуя! Лъвът стана агне. Затова Йоан, като го видя, каза: ето го, агнето, което поема греха на света. Разбирате ли, нямахме шанс как да се спасим. Нямаше шанс, ако не е дошъл Исус. Брат, не говори ни за закона, за 10 Божи заповеди. Аз съм тук да ти кажа, 10 Божи заповеди не могат да те спасят, но Божия Син може. Разбирате ли? Защото ако законът можеше да ни спаси, тогава защо е дошъл Исус? И не случайно приема кое е име? Исус. А Исус какво значи? Спасител. Исус е Спасител. За онези, които вярват в Него. Но ще бъде законодател за онези, които не вярват. Ще каже: вие не сте ме приели. Ето ви закона. Хайде да ви видя сега. И като четат закона,
Те ще кажат, 9 от 10 изпълнявам. Да, но Библията казва, че ако ти се грешиш само в една от заповедите, си виновен в целия закон. Ма ти ще кажеш, ама аз не съм прелюбодейство. Да, ама виж какво казва Библията. Само в едно да сгрешиш. Сега разбирате ли нуждата от спасение? Разбирате ли? Трябва да го хвалим. Това трябва да бъде Рождество. Да го празнуваме като хора, които наистина са осъзнали, че имат Спасител до тях. Господ, който ги залюби и се промени заради тях да стане човек. Алелуя! Единственият начин, чрез който можеш Исус да покаже, че е човек, на 100% е като умре. Тоест, смъртта доказа човешкото в него. Бог не може да умира. Той е самия живот. Ама защо Исус умира? Пак заради теб. Има ли нещо, което е направил Христос за теб, те питам? Ще продължиш ли да служиш на отчаянието? Знаете ли откъде придобивам сила? Аз. Всяка неделя, всеки ден. От това, че някой промисли за мен. Няма значение дали Бог е отговорил на моите молитви. Няма значение. Нищо това. Но значение е това, че Той ме е спасил. Амин. Така. Чрез смъртта си Той доказа Неговата 100% човечност. Но сега ние имаме и другата природа на Христос, която е 100% Бог. И знаем, че сам Бог притежава безсмъртие. Какво правим сега? Ще се опитам да обясня. Христос доказа, че е Бог чрез възкресението си. Сега някой ще каже, ама как така Той доказа чрез възкресението си, че е Бог? Има и други личности, които са възкръснали, така ли? Като например Лазар. Даже в Стария Завет, когато са хвърлили един мъртъв човек в гроба на пророка, кажете ми, Елисей, човека възкръсна от умра. Чудна работа. Да, и много други хора са възкръснали. В Библията имаме много примери на хора, които са възкръснали. Дори и в света нашия имаме хора, които са възкръснали. Тогава как се отличава Христос с Неговото възкресение? Знаете ли как се отличава? Искате ли да знаете? Христос възкръсва, обърнете внимание на това, и Той никога повече няма да умре. Сващате ли го? Лазар възкръсна, но дойде време, в което пак трябваше да умре. Сващате ли го? А Исус умря и възкръсна и край. И заради това казва на Йоан: бях мъртъв, но ето живея. И не по смисъл на Бог, а по смисъл на човек. И сега Христос е първосвещеникът, който служи и представлява. Кого представлява? Нас. Сега питам. Библията казва в Стария Завет, че какъвто е свещеника, такъв е и народа. Сващате ли го? А сега свещеника какъв е и какъв е народ? Ако свещеникът е обявен за свят, това означава, че и народът е свят. Сващате ли го? Христос е представителят на човечеството. Първият Адам стана жива душа. Нали така? Но вторият Адам или последният Адам стана животворящ дух. Амин?
велика таинственост е. Нали? Това слово, което ви говоря, има голяма дълбочина в него. Някой ще получи отговор в интернет или може би някой от вас получава отговор в момента. Ще продължиш ли да служиш на отчаянието? Ще оставиш ли дявол да ти отнеме тази радост, че Твоя Бог заради теб е слязал тук на земята? Напълно се оприличил на теб. И нека да ти кажа, Христос знае твоята болка, понеже в човешкото си тяло Той е изпитан. Какво сега? Ще празнуваш ли просто традиционно Рождество, без да знаеш дори защо празнуваш? Или ще празнуваш с разбиране? Как ще празнуваш сега? Не просто традиция. Но сега вече от тук натам знаеш, чрез тази проповед на пастор Тома, празнувай Рождество с увереност. И ти казвам днес нещо. В тези светли празници благовествай на твоите близки, на твоите приятели. Кажи им, че имаше един, който остави славата си, който избра да бъде семе, да бъде отгледан от хора, разбирате ли? Остави се напълно да бъде отгледан от хората. Мина през целия процес. Живия Бог сред тях, облечен в човешко тяло. Кажете за този Исус. Светът е тъжен, знаете ли защо? Защото обръща гръб на Спасителя. Тъжен си, защото му обръщаш гръб. В Неговото присъствие има пълнота от радост. Той не е велики. Спасителя. Христос. Ще кажеш ли на твоите роднини за Него? Започни. Бъди благовестителят до хората покрай теб. Им говори за Спасителя. Говори им, че има вечност. Че има вечно блаженство. В този свят има само суета. Но Исус е смисъла на живота. Той няма живот. Той е самия живот. Той няма истина. Той е самата истина. Амин. И сега почти приключвам. Моментите, в който не може да говорим за раждането за Христос и да пропуснем някакси смъртта му. Аз се опитвам, но не мога. Чуйте сега. Защо се казва, че Исус е първият плод от мъртвите? Павел казва, Той е първият плод от мъртвите, за да има първенство във всичко. И сега Възкресението има голяма тайнственост в него, защото в момента, в който Христос излиза от гроба, излиза не в същото тяло, но излиза в едно прославно тяло. И сега в лицето на това прославно тяло виждаме Бого човекът. Разбирате ли? А какво означава това, пасторе? Означава помирението на Бог и човек.
означава, че отново Бог е протегнал ръка към човечеството в лицето на Христос. Когато Отец те вижда теб, да, точно теб, не те вижда като Тома, като еди си кой, като еди си що, като Иванчо. Той те вижда като Неговия син, чрез Христос. Амин. Скъпи хора, нека се изправим и да се помолим. Халелуя. Татко, благодаря Ти, че Ти наистина напълно се уподоби на нас.